Здравейте, приятели! В днешното видео сме на летище София, терминал 2, с моята майка, която е моя майка. Това е моята сестра. Ми падна. Това е моя брат. Брадви. И това е... Имате ли визуална прилика с Брадви? Прави ли? Имате ли визуална прилика с Брадви? Не. Брадви, абсурд. И това е бащат ми. Баща ми. Ай, това е Мириам. Сме на летище. И чакаме да тръгнем за Шарм ел Шейх. Това е за нас. Сега си отиваме към гейта. Мамо, мамо, отиваме на гейта. Да, и тръгваме в Шарм ел Шейх. Здравейте, приятели! Ето сме с Мириам. Бебето. Тя за първи път ще пътува. И сега ще видите ние къде ще я заведем. Ще се включим отново. Сега влизаме в самолета за Шарм ел Шейх. Това са Тати, Милана. Всички ще се видим вече в Шарм ел Шейх. Вече сме в кое? Шарм ел Шейх. И сме на Карта от Orange Оранж. TM. От Оранж си купуваме карти. Fire Купуваме си карти, за да имаме интернет, защото тъй като сме от Европа, няма как да имаме интернет в съвсем друг континент. А Vodafone са много бави. Ние сме на Vodafone, брат. Сета, ние сме на Vodafone. Ти си много смахната. Vodafone е в английско такова. Кака ме дразнаше, но да, вече сме на летището в Шарм ел Шейх. Шарм ел Шейх и има палми. Да. И след малко отиваме към хотела и се надявам да бъде бързо, защото наистина много ми се пишка. Това беше за мен. За сега. Здравейте, приятели! Ето, пристигнахме. Сега намериме автобуса и тръгваме към Хотела, да. Аз нося, дърпам около 20 кила и повече и е малко много трудно. И така, хора, ще се видим в хотела. След малко. Ами, хора, вече сме... Пристигнахме в хотела. Сме с Тати, с Кака с Мириам и с Емиляна и ето там отзад ни е багажа. Оставяме го, защото настаняването ни е чак в 2 часа. И да, и няма какво да правим. Интернета е малко много зле. Тук има безплатни кафета или напитки като цяло. И да. И сега да направим рум тур, нищо, че вече е малко късно. Всички са да ядат. Само Кака и Мириам са в другата стая, защото Мириам спеше, вече не спи, но правим рум тур. Това е некадърната врата. И когато влезеш, виждаш това. Дясно са ни обувките и чехлите. Да. Вляво е туалетната. С едно много полезно огледало. Туалетна, вана и това е така. Гардероб, който много бързо напълнихме. Тук една красавица. Ево. Трите легла. После място, на което са ни гръмовете, нещата, място, на което се гримираме, на което се правят каши на Мириам и така нататък. И още една мацка. Нещата на Мириам. Упс. Букуци. Така да е, от багажа. Букуци. Дрехи, които съм съблекла и не съм прибрала. И терасата, която буквално е огромна и е покрина с огромни пердита. И натам има
басейн. Но като излезем, защото май ще излизаме с нашите, като излезем, ще снимам басейна и как се стига до тук, до това място. Also, така е по-добре да се снимам. Also, преди малко бяхме на вечеря. Беше уникална. Направихме си homemade tacos. What else? Преоблекохме се, гримирахме се всички. И сме готови за излизане, ако Мириам стане. Ако Мириам не стане, няма никакво излизане за нас. И няма да ти покажа басейна. Или във утрешния влог ще ти покажа. И така, да, до сега единственото, което се случи е да пристигнем тук, да изчакаме да ни чекнат ин, да ни чекнаха ин, оставихме си багажа, ядохме, пак си оправихме багажа. И това. Иначе си изкъпах във ваната. Уникално преживяване, I love it. Нашата тук стоя са ongoing. Bye. Здравейте, пак сме ние. Облекохме и Мириам, като майка си. Вижте каква е сладка. Мириам! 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 Усмихни се за влога, мамо. Да снимаме къде излизаме. Да. Ето там е единия басейн. И от тук излизаме и ето го анорекси. От тук минаваме по този малък коридор за бутон, който даже може и да не го видиш. После тук в ляво стигаме на главното място, където е абсолютно целият хотел, целият резорт, въпреки че на там има още. Това е басейна и явно има някакво шоу, не знам. И да, сега трябва да снимам кака, предполагам, навънка, не знам. И като влезем от тук, сме на лобито. И от тук надолу е ресторанта. А от тук навън пак може да излезеш за... Пак може да излезеш за това, за... Как му се казва? The pool. Сега, както винаги, тръгваме без посока и без даже да знаем къде отиваме, защото дори не сме били в Египет. И кака е мядната. Камила такси! Камила такси. На Боб Марли. Не знам, ще вика. Алък Камил. Да. Мамо, това видео. Току-що снимах Камилата, за да видя хората. Имахме Камила. Да, тая Камила искаше да ни закара до хотела, обаче бяхме 6 човека и нямаше как да ни качи. Плюс количка и нямаше как да ни качи. И нещо проговори на арабски. Чакай, ще ни бутнат.